Над 1 600 000 лева са необходими за приключване на ремонта на сградата на бившата военна болница, която трябва да приюти служителите на регионалната здравна инспекция. Средствата ще са и за оборудване на лабораториите. Докладни и писма са изпратени както до здравния министър Таня Андреева, така и до областния управител Венцислав Калчев. Той е поел ангажимент да съдейства за отпускане на парите. В момента служителите на инспекцията са разположени в 5 сгради, част от които с много лошо състояние. Много се затрудняваме, отделно, че издръжката на инспекцията е много затормозена във връзка с тия много сгради, защото навсякъде се плаща ток, вода, отопления. Нали, да не говорим за поддръжката на тия сгради, които тези бараки на Скобелев са изключително стари сгради, абсолютно амортизирани, пожароопасни са тук, пожарната натърпят с хиляди компромиси. Ремонтни дейности се извършват и в момента, но Здравното министерство е отпуснало едва 500 000 лева. След като тези средства свършат, реконструкцията ще бъде замразена до получаването на следващия транш.